Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел 1 по телевизия и радио България On Air. Аз съм Милена Милутинова. Словения сменя своя кандидат за еврокомисар, след като Аленка Братушек претърпя унизителен вод в сряда вечерта. С огромно мнозинство евродепутатите от комисиите по енергетика и околна среда в Европейския парламент отхвърлиха кандидатурата и за заместник-председател на следващата Европейска комисия и за еврокомисар по енергетиката. Така Жан-Клод Юнкер беше принуден да тръгне към промени на първоначално предложения си екип. Унгарският кандидат за комисар Тибор Наврачич също не получи добра оценка. Комисията по въпросите на културата в Европарламента отхвърли номинацията на Наврачич за еврокомисар по образованието, културата, младежта и въпросите на гражданството. Евродепутатите обаче заявиха, че биха приели той да е част от новата Европейска комисия, но с друг ресор. Въпреки това, обаче новият състав на Европейската комисия до голяма степен изглежда преодолява парламентарното препятствие, след като спорните кандидати на Испания и Франция все пак получиха подкрепа. Британският кандидат Джонатан Хил също получи подкрепа, но от втори път, след като беше върнат за повторно изслушване. Ще се наложи ли, освен смяна на еврокомисаря от Словения, и смяна на ресора на словенската кандидатура? Ще успее ли екипът на Юнкер да балансира интересите на големите страни и да отразява политическото равновесие в парламента, като същевременно изпълни обещанията за създаване на заетост и връщане на доверието на гражданите в Евросъюза? По тези въпроси и още други, свързани с новата еврокомисия, тази седмица продължаваме разговора, който започнахме преди 7 дни след началото на изслушванията. Гост в студиото днес е евродепутатът от Европейската народна партия Андрей Ковачев, член на председателството на Европарламента. Здравейте, добре дошъл. Заповядайте. По телефона от Стокхолм ще включи Миляна Йотова от групата на социалистите. Ще видим и разговора с евродепутата Светослав Малинов, записан в пряка връзка с Европарламента веднага след отхвърлянето на словенската кандидатура. Светослав Малинов е и участник във вота на ресорните комисии, отхвърлили Братушек. Ще чуем и мнението на журналиста от EU Insight Далина Марини, която както миналата, така и тази седмица проследи всички изслушвания на кандидатите за комисари. Преди това обаче международният редактор Красимир Кирев припомня за големите препятствия тази седмица, които Жан-Клод Юнкер няма как да преодолее без смяна на кандидатурата в първия случай, а във втория без преобразуване на ресора. Словенското правителство реагира светкавично след провала на Братушек и предложи вице-премиера Виолета Булц за неин заместник. Булц стана министър на развитието, стратегическите проекти и кохезионната политика миналия месец, когато клетва положи лявоцентристското правителство на премиера Миро Церар след предсрочните избори. Булц, която е на 50 години, е също така съосновател на Телемах, една от водещите телекомуникационни компании на Словения. Междувременно Европарламентът реши, че унгарският кандидат Тибор Наврачич не е подходящ да ръководи ресор образование и култура. Първо поражение за Юнкер, написа по този повод в Твитър испанският евродепутат от партията на Зелените Ернест Марагал. Евродепутатите обаче заявиха, че биха приели той да е част от новата еврокомисия, но с друг ресор. Имаше и други претенденти, които се смятаха за спорни, но получиха подкрепа. Така, например, депутатите одобриха кандидатурата на испанския консерватор Мигел Ариас Каниете за поста комисар за енергията и климатичните промени с 77 срещу 48 гласа. Иначе при гласуванията на кандидатите в икономическата област Юрки Катайнен с ресор работни места, растеж, инвестиции и конкурентоспособност, Валдис Дамбровскис, кандидат за комисар за еврото и социалния диалог, и Пьер Московиси с ресор икономически и финансови въпроси, данъчно облагане и митнически съюз получиха подкрепа с значителни мнозинства. Макар и трудно след своеобразен поправителен изпит, британският кандидат за комисар Джонатан Хил убеди евродепутатите за това, че е подходящ за ресора, финансова стабилност и услуги на капиталовите пазари. Председателят на парламентарната група на Европейската народна партия Манфред Вебер заяви, че сега трябва да се направи така, че новият състав на комисията Юнкер да бъде гласуван още този месец, за да може тя да започне работа точно на 1 ноември. Според досегашните планове, вотът трябва да бъде на 22 октомври. Парламентът не може да решава при гласуването за отделни кандидати, а само за цялата колегия от 27 комисари. Самият Юнкер вече има одобрението на Европейския парламент.
Още веднъж добре дошъл в студиото на предаването Брюксел 1 на Андрей Ковачев, член на председателството на Европейския парламент. Да започнем от там, господин Ковачев. Какво се случи тази седмица? Аленка Братушек беше отхвърлена от евродепутатите или сама се беше оттеглила, защото информациите бяха толкова противоречиви, включително и от говорител на Жан-Клод Юнкер, който заяви, че госпожа Братушек сама се оттеглила, но всъщност имаше вод и евродепутатите от две ресорни комисии я отхвърлиха. След малко ще чуем какъв беше вота от участника в него, Светослав Малинов, но какво всъщност се случи и защо беше това разминаване в информациите на световните агенции, дали е отхвърлена Братушек или сама се оттеглила? Тя се оттегли, но след вота в ресорните комисии, така че не беше достатъчно бърза и достатъчно съобразителна явно да го направи преди това, защото трябваше да преживее тя, пък и Словения, това унижение, двете ресорни комисии да гласуват с такова огромно мнозинство срещу нея, срещу това дали тя може да бъде част от следващата комисия. Тук първо обаче е важно да кажем защо въобще има този механизъм на изслушвания. Това е демократично изслушване от институцията в Европейския съюз, която е най-легитимна, директно избирана от гражданите, Европейския парламент, и по този начин се прави един баланс между националните правителства, които са представени в съвета и предлагат кандидатите за еврокомисари, и избраните от гражданите европейски депутати, които препитват тези еврокомисари дали те наистина отговарят на съответните условия. И те са два въпроса, на които се отговарят. Дали съответният кандидат може да бъде комисар, има достатъчно интегритет, познания, достатъчно защитава европейските ценности, европейската демокрация. И втория въпрос е дали има познание по съответния ресор, за който председателят на комисията е предложил да бъде номиниран. И някои от кандидатите за еврокомисари показаха спорни качества. Нека преди да продължим разговора, да чуем какво казва евродепутатът Светослав Малинов и как всъщност е гласувал той. Господин Малинов, как гласувахте вие? Вчера имаше две гласувания в общи заседания на Комисията по енергетика, заедно с други. И отхвърлихме с огромно мнозинство кандидатурата на Аленка Братушек, словенския кандидат за комисар, и одобрихме, макар и трудно, кандидатурата на господин Каньете. Това е така накратко събитието от вчера. Изходът от гласуването за Аленка Братушек сякаш беше предизвестен, тъй като имаше много обвинения към нея за конфликт на интереси, имаше критики за недобро представяне по време на изслушването. Как оценявате всичко, което се случи с нея? Така е. И можем ли да направим паралели между нея и представянето преди 5 години на Румяна Желева или не? Не. По-различно е. В случая госпожа Братушек стартира с една много спорна от юридическа и политическа гледна точка кандидатура. Няма смисъл да обсъждаме подробностите. Най-добре да направим една аналогия. Представете си господин Близнашки да беше се самономинирал зад гърба на политическите партии и представете си да беше в последния момент избрал политическата фамилия, от която да се кандидатира. Нещо подобно се е случило с госпожа Братушек. Тя е била изпълняващ длъжността премиер, не е дошла на този пост след избори, а след размествания и очакване на предсрочни избори се е възползвала от тази си позиция. Това ми беше обяснено от словенските колеги. И по друго, което не прилича най-малко тази кандидатура на предишния наш неприятен случай, мисля, че нито един словенски депутат не е гласувал за госпожа Братушек от християн-демократите и социал-демократите. Това е много, много показателно. Невъзможно е да се стане еврокомисар, когато нямаш подкрепата на голяма партия, поне в собствената си държава. Така че да сложим точка на този казус. Но нека преди да сложим точка, да кажем две думи за това как се представи всъщност тя. Тя се представи много зле. И всеки може да го види. И няма да коментирам това, тъй като ми е до някъде и неудобно. Можеше ли, ако тя се беше представила добре и достойно по ресора, за който беше номинирана, можеше ли да мине и да остане в комисията на Юнкер? И това е хипотеза, която така и не се състоя, така че не можем да отговорим.
Да, тя стартира с известен предразсъдък спрямо себе си. Може би щеше да го преодолее с блестящо представяне. Тя беше далеч от това. Всъщност, Братушек, освен лошото си представяне, остава май заложник на това, че е от групата на либералите, а не от семейството на ЕНП или социалистите, за които се говори всъщност, че имат разбирателство. Има разговори, кои комисари да бъдат подкрепени и кои не. Има разговори, но напротив, господин Юнкер търси, както се казва, под дърво и камък и либерали, и жени, които да бъдат в следващата Европейска комисия, така че това, напротив, за госпожа Братушек беше предимство, че се представя, че от либералите. Затова и господин Юнкер и даде позиция като заместник-председател на Европейската комисия. Много висока която позиция. Тя не успя да защити. Тя не успява в Европейския парламент да защити, но показва, че има липса на либерали в следващата Европейска комисия и липса на достатъчно жени. Така че тези две категории са в полза на всеки кандидат. Затова искам да кажа, че това не е бил проблема, че от либералите. Просто нейното номиниране по този начин, по който се случи, нейното лошо представяне по ресора и, разбира се, имаше и чисто политически неприязъм от страна, особено на нашите колеги от ЕНП в Словения, пък и бих казал и мое лично, когато знам, че някой, който е номиниран за вице-президент на Европейската комисия, съответно има позиции, които са близки до бившите комунисти. Сега Словения има нова кандидатура, но остава ли същия ресор? Това е в компетенцията на господин Юнкер, какво ще предложи на следващия номиниран от Словения комисар. Аз очаквам, че ще има разместване в ресорите, и то не само за случая Словения, но и другите случаи, които имат проблеми. При тях гласуването е да за това, че могат да бъдат комисари, но не за съответния ресор. Аленка Братушек беше много критикувана за начина, по който протече нейното номиниране от страна на Словения и нейното лично участие в номинацията й. Сега новата кандидатура как беше номинирана? Това е малко ирония на ситуацията, че по абсолютно същия начин министър-председателят на Словения номинира и новият кандидат от Словения в правителството. Гласува 7 на 6 срещу предложеният от министър-председателят кандидат, и поради това, че гласовете на министър-председателя се броят двойно за 2 гласа, фактически успява да стане 8 на 7 и по този начин минава решението на министър-председателя за министърът на регионалното развитие, която е с изключително малък опит. Може би тя е 1 или 2 месеца министър само. Това предвещава също труден изпит пред евродепутатите. Изглежда наистина така, защото в Европейския парламент имаше едно, както вие казахте преди малко, разбирателство, що годе между големите партии, Европейска народна партия и социалистите, за една наша колежка, госпожа Файон, която е с добър опит. Таня Файон. Таня Файон, точно така. От групата на социалистите. От групата на социалистите, да. Но явно министър-председателя на Словения е пожелал по друг начин да се развият нещата. Добре, това всъщност номиниране много прилича на това на Аленка Братушек, когато тя сама си беше помогнала с 2 гласа. Абсолютно идентично, иначе точно нямаше да мине нейната номинация дори през словенското правителство. Нека да включим в нашия разговор и Аделина Марини от Загреб по скайп, която проследи целият този процес. Аз мисля, че тук имаше прозря, по-скоро не го твърдя, но имаше един такъв намек за опит за преврат от страна на социалистите и на ЕНП в Европейския парламент, защото Аленка Братушек беше от либералите и с много висок пост и изключително чувствителен ресор. Тя трябваше да отговаря за енергийния съюз, по което няма единодушие в Европейския съюз и тепърва трябва да се гради. Как стана това, което наистина напомня малко на преврат? Вчера, когато
Аленка Братушек се оттегли официално чрез един много емоционален пост в Фейсбук, започна един безпрецедентен натиск от страна на социалистите и на Европейската народна партия, кого Любляна да предложи. Това предизвика доста критична реакция от страна на словенския премиер Миро Церер, който каза, че няма да се подлага, няма да приеме такъв натиск и припомни на парламента, че все пак все още е суверенно правото на страните членки да номинират кандидат. Затова не е изненада, че той се спря именно на Виолета Булц, независимо, че тя няма опит. Така че според мен имаше някакво желание от страна на двете най-големи групи в Европейския парламент да се опитат да превземат по някакъв начин ресора. Макар че малко съмнително, че Таня Файон щеше да получи вице-президентското място и ресора. А новата кандидатка ще го получи ли? Съмнявам се, защото условието, което Юнкер постави за заместник-председателските постове, беше те да се заемат от бивши премиери. Нито Таня Файон има такъв опит, нито Виолета Булц. Така че предполагам, че това, че има номинация толкова скоро, съвсем не улеснява задачата на Жан-Клод Юнкер на кого да даде ресора и дали изобщо ще остане това заместник-председателско място. Така че мисля, че задачата съвсем не е по-лесна. Добре, след малко ще минем с коментар по другите спорни кандидатури, като тази на унгареца Тибор Наврачич, заради многото критики всъщност на Европейския съюз към Унгария през последните години, както и на испанската и на френската кандидатура. Но преди това ми се иска да включим в нашия разговор и Иляна Йотова по телефона с коментар от нейна страна. Нямаме готовност, ми казват колегите. Имате ли нещо да добавите към това, което каза Далина Марин и господин Ковачев? Аз само искам да кажа, че това условие за министър-председател да бъде, бивш министър-председател да бъде заместник-председател на комисията не е абсолютно, защото госпожа Георгиева, българският еврокомисар, тя не е била министър-председател, но тя се справи блестящо в първия мандат на господин Барозо, в нейния първи мандат, втори мандат на господин Барозо. Тя имаше много успешен първи мандат и всъщност доказа качествата си, за това беше беше абсолютно условие номинирана за този пост. Заместник-председател на Европейската комисия. Съгласна съм, но това, че е била вече комисар, то много успешен, един вид я вдига на ниво, все едно е била министър-председател. Аз поне така го тълкувам. Разбира се, че не е абсолютно. Дори не бих се очудила, ако този пост изобщо отпадне и няма четвърти заместник-председател или пети, всъщност, зависи как ги броим. Добре, нека преди да продължим разговора, да видим какво става с другите кандидатури и всъщност как коментира минаването на Тибор Наврачич и всъщност оценката, която получи от евродепутатите Светослав Малинов. Още един кандидат за еврокомисар не направи добро представяне. Това беше унгарския кандидат Тибор Наврачич. Той не беше одобрен от ресорната комисия по същия начин, но какво се случва с него? Има шансове, изглежда, да остане в комисията на Юнкер. Навлизайки в тези дебри на процедурата, има винаги две гласувания в комисиите, които трябва да се произнесат. Говоря за парламентарните комисии. Те първо гласуват дали има качества на комисар, дали има обща, така да се каже, подготовка на достатъчно високо ниво, след което се гласува за това дали става за този ресор. Там има различия в гласуванията. Обикновенно първото гласуване, дали има качества на комисар, се получава по-висок резултат, а във второто гласуване, дали има качества за конкретния ресор, там се получават по-ниски резултати. Господин Наврачич беше притиснат по линия на своето политическо минало, че не става за определени елементи от ресора, който има за култура, образование, свобода на медиите, тъй като той има история, според част от депутатите, на ограничаване свободата на медиите в Унгария като унгарски министър от правителството на Орбан. И неговото минало го застигна и фактически ще има предефиниране на неговия ресор от господин Юнкер.
Но в крайна сметка унгарският кандидат беше одобрен с уговорки и желание за промяна на ресора. Не смяна, казвам, не смяна, не нов ресор, а вероятно част от ресора ще му бъде отнет и ще бъде предаден на друг комисар. Това, че идва всъщност от Унгария и че е номиниран от Виктор Орбан, също изигра своята роля, тъй като Орбан беше много критикуван от европейските институции и специално от Европарламента за закона за медиите, за Централната банка, за съдебната власт. Всичко това се отрази на кандидатурата на Наврачич, нали така? Че господин Наврачич е участвал активно в провеждането на това законодателство. Нека да го кажа така, не всеки кандидат на унгарското правителство, на господин Орбан, вероятно щеше да има такъв проблем. Между другото, пак повтарям, унгарският кандидат беше признат за компетентен. Но имаше, така да се каже, политическа неувереност, че той ще се справи точно с тази част от ресора си. А гласуването в комисията беше с 1-2 гласа разлика. Аз не бях, защото бях на изборите в България, но имах заместник, който гласува за. Но гласуването беше неубедително и наистина, вероятно, ще има някакви промени. Напомня ли по някакъв начин изслушването на кандидата за комисар Тибор Наврачич на изслушването на Виктор Орбан пред Европарламента преди няколко години, когато той трябваше да представи приоритетите на унгарското председателство и всъщност цялото изслушване се измести и основната тема и основният акцент беше това, което става в Унгария. Евродепутатите много критикуваха Орбан за провежданите от него политики и Орбан не успя почти нищо да каже за приоритетите на унгарското председателство. Имаше ли го това нещо и при изслушването на Тибор Наврачич? Имаше го. Фактически, ако трябва да бъда така максимално коректен спрямо кандидатурите, имаше кандидати, които бяха атакувани по линия некомпетентност. Върха на това беше госпожа Братушек, тя дори беше отхвърлена. Имаше кандидати, които бяха атакувани по линия на политически убеждения. Господин Каниете беше атакуван по този начин, комисария по енергетика. Имаше комисари, които бяха атакувани с оглед на решения, които са взимали като глави на правителства или министри в други правителства, националните си правителства. И бяха питани, а вие като сте били на тези позиции преди 5-6 години за Франция, например, беше питан господин Московиси, ще се справите ли сега? Тоест имаше атаки различни, но винаги има много мощна политическа проверка на ниво убеждения и ценности, за да може да се изгради представата за еврокомисар. Защото еврокомисарят работи от името на Европейския съюз, целия Европейския съюз. Така че в тези политически атаки аз не виждам нищо нередно. Още повече това разделение, обръщам внимание, е измислено точно за това. Първо се гласува човека дали е компетентен, след което се гласува дали е годен за определения ресор. Първото е дали наистина знае, може. Второто е има ли ценностите и убежденията. В това отношение гласуването е много разумно. То е разделено и позволява да се види разликата между двете нива. Ето, например, унгарският кандидат беше признат за компетентен, но има съмнение за неговата ценностна ориентация и политическа воля. Той не е обиден, наречен некомпетентен, напротив, той се представи по тази линия според мен убедително. Но има определени убеждения, които го правят неприемлив за част от евродепутатите. И след смяна на ресора, какъв ресор може да се даде на Тибор Наврачич? Няма да е сменен, а вероятно ще бъде коригиран. Той ще остане култура и образование, вероятно, тъй като ресора включва и спорт, младеж, работа с медии, вероятно ще бъде коригиран по тази линия. Но топката е в господин Юнкер и същевременно господин... Коригиран имате предвид, че самия ресор ще бъде коригиран по мярката на Тибор Наврачич, така ли? Да, вероятно ще има нещо такова. Очакваме да видим. Няма да бъде сменян и няма да му бъде даван нов ресор. Това искам да кажа. Ще има промяна в ресора. Вероятно ще бъде намален ресора. Ще бъдат орязани определени правомощия, свързани с свободата на медиите. Това е моята прогноза. Сега вече имаме връзка с евродепутата от групата на социалистите Илияна Йотова по телефона от Стокхолм. Здравейте! Здравейте на вас и зрителите на България ОНЕР. Как коментирате фаловете, които се случиха при изслушванията на еврокомисарите, предложени от Жан-Клод Юнкер? И всъщност
Тук говорихме в студиото за словенската кандидатура и смяната й, за Тибор Наврачич от Унгария, но всъщност и Пиер Московиси от социалистите имаше много трудности с изслушването и много съмнения в неговите качества, дали ще се справи с недостатъците на дадени държави, особено от юга, по отношение на фискалните параметри за бюджетен дефицит и външен дълг, при положение, че не е успял да го направи като финансов министър в Франция. Аз бих искала първо да внеса една корекция, т.е. две корекции в това, което току-що вие казахте. Първо, никой не се усъмнил в качествата на господин Московиси. Говорим за професионалните и личните качества на него като кандидат. Забележките бяха по-скоро от страната, от която идва, от Франция. И както виждате, в случай и с това е свързана втората ми забележка, страдат не само кандидатите, идващи от юга. Говорим все пак и за Франция, страна, която е една от основателките на Европейския съюз. С 95% дълг от брутния вътрешен продукт и 4% дефицит. В началото още, когато господин Юнкер предложи състава на своята бъдеща комисия, сякаш всичко изглеждаше безпроблемно и всеки както си мислеше, че ще минат нещата и изслушванията повече от формално, се оказа, че не е точно така. Специално ще говоря от името на нашата парламентарна група. Ние наблюдаваме на този етап 3 вида проблеми, 3 пакета, както ги разглеждаме на няколко заседания. Първия пакет, това е свързан, разбира се, с господин Наврачич и това, което чух преди малко, коментира колегата Малинов и бих се съгласила почти на 100% с неговите оценки. Нашата делегация на унгарските социалисти ще бъде категорично против тази кандидатура. Ние дори не приемаме варианта, в който ще има промяна на неговия ресор. Все още и самия господин Юнкер не е обявил в какво точно ще се състои тази промяна, защото ако в портфолиото на господин Наврачич останат медиите, това е абсолютно немислимо и недопустимо за нас. И аз мисля, че не само унгарската делегация ще бъде против. Може би большинството от нашата парламентарна група ще гласува против тази кандидатура. На второ място, една друга кандидатура и това е финландската на господин Кайтанен, защото по време на изслушванията той е направил една декларация, която ние няма как да приемем, че тези прословути 300 милиарда инвестиции, които господин Юнкер обещава в следващите години за повече работни места, за заетост, особено за младите хора, ние твърдим, че тези пари биха могли да бъдат намерени с ново финансиране, нови публични средства за сериозното участие на частния бизнес в Европа, докато господин Кайтанен е обяснил, че едва ли не тези пари ще бъдат за сметка на нови рестрикции, на нови бюджетни ограничения в рамките на Съюза. Една позиция, която търпи изясняване, защото ако остане във варианта, в който е сега, едва ли той също ще получи нашата подкрепа. И третия пакет, разбира се, е свързан с испанската кандидатура. Много остра е реакцията на испанските ни колеги. Те твърдят, че независимо от подадената формална декларация за това, че няма вече конфликт на интереси. Тук не става въпрос за неговите нито професионални качества, нито има някакви политически мотиви. Напротив, говорим чисто и просто за интереси в областта на енергетиката, от които господин Каньети е бил част до съвсем скоро. Според нашите испански колеги тази декларация е формална, защото според тях, пак казвам, дяловете са прехвърлени на близки негови роднини и по този начин той е избягнал това условие. Играта на нерви ще продължи в следващите 2 седмици, това е безспорно. Ще видим каква ще бъде и новата словенска кандидатура. Ще трябва да мине едно изслушване, още обсъждания в парламентарната група. Окончателното си решение ние ще вземем в вторник, след около 10 дни, по време на пленарната сесия в Страсбург, в навечерието на гласуването на новия състав на комисията. Има ли сделка между ЕНП и социалистите, за която мнозина наблюдатели подозират? Все пак испанския кандидат за еврокомисар Мигел Каньете да мине препятствието Европарламент, изслушване пред Европарламента и в същото време Пиер Московиси да мине с гласовете както на социалистите, така и на ЕНП, разбира се, за да може и двете кандидатури т.е. и двете политически групи да не пострадат при изслушването. Но до такава сделка не се стигна, поради проста причина, че преди 2 дни ние получихме писмо от господин Юнкер, казвам ние социалистите в нашата парламентарна група,
която той очевидно отчете резервите на всички и затова създаде един суперкомисар, както се шегуваме и от 2 дни така върви това определение към името на господин Тимерман. Това е неговия първи заместник, който е представител на социалистите, който ще наблюдава и енергетиката, и устойчивото развитие. Така ще чакаме да видим последно как ще бъде формулирано портфолиото на господин Каниете и ще вземем своето окончателно решение. Между другото, ще има доста голяма промяна в формулировките на ресорите и затова, така както са минали всички изслушвания, предварителни решения на групите и на комисиите, все още нищо с голяма конкретност не можем да кажем. Тоест, вие допускате възможността още някоя кандидатура да бъде сменена или пък ресор да бъде променен, освен на този на Навръчич, за който говорихме? По-скоро ресорите. Аз мисля, че господин Навръчич ще бъде одобрен, но ще изчакаме да видим все пак какво точно ще влезе в неговото портфолио. Но ще имам наистина много сериозна промяна на ресорите. Добре, много ви благодаря за това включване по телефона. Илияна Йотова от групата на социалистите. Тук е мястото да направим кратка пауза, след което отново се връщаме в предаването, за да продължим разговора с Андрей Ковачев и с Аделина Марини от Загреб по скайпа за новата Европейска комисия и за предизвикателствата пред Жан-Клод Юнкер. Връщаме се след малко. Отново сме в студиото на предаването Брюксел 1, където продължаваме разговора за препятствията, които трябва да преодолее предложения състав на новата Европейска комисия на Жан-Клод Юнкер. В студиото е евродепутата и член на председателството на Европарламента Андрей Ковачев. По скайп от Загреб ще включим отново Аделина Марини от EU Insight. Говорихме за спорните кандидатури в първата част на предаването, господин Ковачев. Като говорим за спорната унгарска кандидатура на Тибор Навръчич, защо Тибор Навръчич остава въпреки гласуването от Комисията по култура на Европарламента, което не беше в негова полза, но остава с окастрен ресор, както се разбра. Еврокомисията ще бъде така пренагласена в ресорите си, че ресора, който ще бъде заделен за Тибор Навръчич, да му отива или да бъде прекорен по неговата мярка. Всъщност, може би една от причините за това е, че Виктор Орбан заяви, че ще номинира отново Тибор Навръчич, ако Брюксел върне кандидатурата му. Брюксел или ресорната комисия не е върнала кандидатурата на унгарският претендент, защото, както обясниха и моите колеги преди това, има 2 гласувания. Първото гласуване е дали съответният кандидат има качеството да бъде европейски комисар и на това гласуване беше казано да. Така че той ще бъде следващия член. Но моя въпрос беше дали не беше казано да, защото Орбан каза, че няма да даде друга кандидатура от страна на Унгария. Не. Гласуването в ресорната комисия надали има нещо общо с това какво някъде е казал господин Орбан. Евродепутатите са гласували, имало мнозинство в полза на унгарският кандидат. Другото е вече спекулациите какво точно и как точно господин Юнкер ще промени ресорите на комисарите, защото не е само унгарският комисар и знаете, има желание към промени в ресорите на някои други комисари. Също така да видим и новия словенски комисар, какво точно ще получи. Пред господин Юнкер има сериозна задача в следващите няколко дни, бих казал, да предложи това прекрояване на Европейската комисия. Ще успее ли да се вмести в сроковете? 22 октомври е датата за препотвърждаване на новата Европейска комисия от Европарламента. 1 ноември тя трябваше да започне работа. Да, надявам се и моите колеги се надяват в голямото си мнозинство да има работеща Европейска комисия от 1 ноември. И смятам, че той ще се справи с това и ние като Европейски парламент, като представители на европейските граждани, трябва да се забързаме с останалата част от процедурата, да одобриме съответно словенският комисар. Надявам се, че това ще се случи, защото всяко забавяне, както миналия път комисията на господин Барозо да бъде забавена чак до
следващата година, март месец, не е добре за работоспособността и ефективността на Европа. Добре, да чуем коментара по този въпрос и на Аделина Марини. Аз мисля, че много неприятна е ситуацията с Русия. Неприятно е това, че някакси така се отделят от личността му, неговите професионални качества с неговите морални качества, защото в крайна сметка ние имаме един интегритет на един еврокомисар. В смисъл такъв той излъчва и той би трябвало да представлява всичко това, което Европейския съюз е, а именно неговите ценности и всичко това, с което трябва да се бори. Тибор Наврачич, Европейския парламент се опита според мен да заобиколи и заплахата на Орбан, че отново ще го номинира, което щеше да хвърли Европейския съюз в много тежка криза според мен. На него бяха изпратени нов кръг писмени въпроси, един от които беше да се поиска той да се разграничи от Орбан, нещо, което той направи. И евродепутатите в съответно от големите политически групи, либералите не... Връзката е много лоша. Ще помоля от апаратната да я възобновим. А ние продължаваме коментара от студиото. Чуваме ли се? Да се проведе... Не, ще помоля да възобновим, да направим всичко възможно да подобрим скайп връзката с Аделина Марини. А ние продължаваме разговора с Андрей Ковачев. Ще успее ли новата Еврокомисия да балансира от една страна интересите на всички държави членки, от друга страна интересите на политическите семейства и от трета страна очакванията на гражданите за реформи? Господин Ковачев. Това ще видим. Всяка Европейска комисия в началото си има амбицията да изпълни задачите, за които е избрана комисията, конкурентоспособност на нашата икономика, повече работни места, повече перспектива за младите хора на нашия континент и, разбира се, нашите стоки и услуги да могат да се продават по света, стабилност на нашите икономики, финансовата, завършването на финансовият и банковият съюз, предизвикателствата, които са във външната политика, на изток и на юг, с тероризма, идващ от Сирия и Ирак, с кризата в Украйна и отношенията Европейски съюз-Русия. Това са толкова много теми, по които следващата Европейска комисия трябва да работи и трябва да даде успешните решения. Европейския глас да бъде силен, ние да не сме само източник на донор по хуманитарна помощ, за помощ за развитие, но и това, което казваме като решения, които искаме да се получат, да те са мирни решения, да се случва в нашото близко, поне в нашето близко съседство. В този смисъл Федерика Могерини, представител по въпросите на външната политика на Евросъюза, ще може ли да се справи с тежкия ресор външна политика? Видяхме, че в предишния мандат Катрин Аштън събра толкова много критики, че не успя да заяви Европа на политическата сцена така, както подобава. Европейския парламент е заявявал винаги, че иска силен човек, силна кандидатура за този пост на външен министър на Европейския съюз с опит, чието глас да се чува и това да бъде гласът на Европейския съюз. В началото госпожа Могерини започна така с... Започна колебливо заради изказването и за Русия. Към Русия, точно така. И разбира се, това, че е била само няколко месеца външен министър на Италия. Но по време на изслушването трябва да кажем, че тя се представи добре. Казвайки така добре, означава, че очакванията бяха за по-лошо представяне, но тя се представи добре в Комисията по външна политика и има едно такова желание на Комисията по външна политика на Европейския парламент да помогне на госпожа Могерини в всички нейни начинания, за да бъдат те успешни. Това е успехи за Европа. Ако ние успеем да допринесеме за намиране на мирно решение в Украйна, за спиране на конфликта в Сирия и Ирак, разбира се, за намаляване на бежанския поток и хората да останат по местата си, където са техните родни места. Много сериозни предизвикателства, които също така европейските граждани очакват като решение да идват от Европа. Другата кандидатура, около която имаше спорове, беше тази на британеца Джонатан Хил, който всъщност преодоля препятствието
Европейски парламент или поне ресорната комисия, която го изслуша, като отговори допълнително на писмени въпроси и беше утвърден, беше прият от евродепутатите за еврокомисар. Компромис ли беше това от страна на Брюксел към Лондон, тъй като доста съмнения и критики беше насъбрал Джонатан Хил преди изслушването си. И всъщност ресора, за който ще отговаря, финанси, капиталови пазари, обвиненията бяха, или поне съмненията бяха, че той ще защитава интересите на лондонското Сити повече, отколкото интересите на Брюксел. Вижте, то е много... Има известен паралел. Когато идваш от една страна, в която има съответен проблем, който се вижда на европейско ниво, като Великобритания, евроскептична, не иска повече европейска интеграция, иска обратно национализиране или връщане на определени компетенции обратно към националните държави, няма как като представител на това правителство да се ползваш с огромно доверие от европейските депутати, тези поне, които искат повече интеграция в Европейския съюз, по-задружни, по-солидарни решения на европейско ниво, но в края на краищата Обединеното кралство е част от Европейския съюз. Аз се надявам то да остане такава част от Европейския съюз и в бъдеще. И щеше ли едно отхвърляне на кандидатурата Джонатан Хил, така да поставим въпроса, щеше ли едно отхвърляне на британската кандидатура да повлияе върху настроенията в Великобритания по отношение на предстоящия референдум за или против оставането на Великобритания в Евросъюза? Аз мисля, че да. Мисля, че това би дало още така аргументи на хората в Великобритания, които искат Обединеното кралство да напусне Европейския съюз, да каже, ето ние нямаме нищо общо с континента, те не ни харесват нас, ние тях и доколко определящо беше това казал, при вота на евродепутатите? Определящо не бих казал, но все пак мисля, че голямата част от евродепутатите, от колегите, биха желали Обединеното кралство да остане част от Европейския съюз и ние да не гориме нашите мостове с Лондон. Напротив, и лондонското Сити, и индустрията в Великобритания е също ориентирана към експорт, така че ползите за Великобритания са много повече, отколкото някакви загуби или, ако искате, даже дебата с миграцията и миграцията от страни членки на Европейския съюз, като България и Румъния. Знаете, темата беше много актуална и все още е актуална за това, но в края на краищата под черта, като се направят плюсовете и минусите за британската икономика, повече са ползите от тази миграция, отколкото някакви потенциални загуби. Добре, включваме отново Аделина Марини, с която скайп връзката е подобрена, с нейния коментар по тези въпроси. Първо, да, наистина голям проблем щеше да бъде, ако Джонатан Хил не беше минал. И мисля, че тук имаше известен двоен стандарт в подхода спрямо него, защото Джонатан Хил съвсем не беше единствения, който не прояви достатъчно силно за много силен и много важен ресор. По същия начин много слаба беше представенето на Московиси и за Тибор Навръчич вече го обсъдихме достатъчно подробно. Имаше и други кандидати, които бяха по-скоро слаби, включително Юрки Катайнен, който за мен беше неприятно разочарование. Но все пак трябва да разглеждаме нещата в един малко по-широк контекст и именно в структурата, която Юнкер предложи. Всички те са част от така наречените проектни екипи. Тоест, никой от тях няма да има възможност за абсолютна самостоятелност, т.е. да изпълнява съзнателно или несъзнателно лобистки интереси спрямо държавата ли си или определени бизнес сфери. Така че мисля, че в този смисъл ситуацията е добре балансирана, но мисля, че при изслушванията парламента не отчете тази проектна свързаност. Въпреки че имаше много въпроси, които бяха насочени именно към това как съответните кандидати ще работят с своите колеги в един проектен екип. Но мисля, че можеше малко по-добре да се организират нещата, но за това кратко време, което имаха и парламента, и съответните кандидати да се подготвят, общо взето се получи добре. Федерика Могерини за мен беше много
приятна изненада, не само защото всички очаквахме да е по-лошо представянето, то беше много по-добро, отколкото можехме да си помислим. И мисля, че това, което тя предложи, парламента не, или поне външната комисия не реагира достатъчно адекватно, а именно на едно, както тя го нарече, специално партньорство. И това е много важно, между другото, защото ще издигне Европейския парламент на още едно ниво по-високо, отколкото е сега, тъй като тя предложи да прави срещи с тях преди всеки съвет по външни въпроси, което е минимум веднъж месечно. Това означава да се координират всички външно-политически теми още във външната комисия и след това да се представя тяхната позиция и по време на заседанията на външните министри на Европейския съюз. Това е според мен много добра идея, която ще промени много сериозно работата на европейско ниво. Не бива да забравяме представянето на Франс Тимерманс, който ще бъде, как да го наречем, кардинал Ришельо, може би, на Жан-Клод Юнкер. Дясната му ръка за България специално ще отговаря за върховенството на закона и човешките права. Знаете, че тази пролет комисията предложи един нов механизъм, който да наблюдава спазването на върховенството на закона на целия Европейски съюз, който е вдъхновен от механизма, с който България и Румъния се присъединиха. И мисля, че ние трябва много внимателно да следим работата на господин Тимерманс, който също се представи според мен много силно и неговата кандидатура беше светкавично одобрена. Въобще да не говорим за многото езици, които той демонстрира, че владее много добре. Така че имаше доста силни кандидатури и мисля, че това е много силно послание за 2019 година да се доразвие процедурата на шпицен кандидатите, защото тук страните членки според мен не реагираха достатъчно адекватно на процесите, които се развиха и тръгнаха от Европейския парламент с шпицен кандидатите. И Аленка Братушек е абсолютна илюстрация на това. Мисля, че трябва да се помисли повече и как да се постъпва с страни като Унгария, които на практика са сериозна опозиция на тези процеси, защото е факт, че дори да беше отхвърлен Тибор Навръчич, Виктор Орбан щеше да го номинира отново. И това ще да е един много сериозен прецедент, с който Европейския съюз няма инструмент, на който да реагира. И тук мисля, че много сериозно трябва да се замислят. Какво ще да стане при една такава ситуация? Ако се беше стигнал до там, че унгарския премиер Орбан да номинира една отхвърлена кандидатура повторно, според мен трябваше да се стигне до среща на върха, за да се обсъди ситуацията тук. Огромна вина имат политическите партии и не само на ниво тяхното представителство в Европейския парламент, но и на ниво съвет и Европейски съвет, където действията на Виктор Орбан твърде дълго бяха премълчавани. И мисля, че това е вина, с която съвета няма да се размине толкова лесно. Особено в контекста на това, което става в Украйна и с Русия и включително и в други страни членки на Европейския съюз. Ако страните членки и техните ръководства продължат да си затварят очите за подобни неща, мисля, че много скоро ще се саморазпадне Европейския съюз заради собствената си невъзможност да се придържа към собствените си ценности, които всички страни членки са подписали в устройствените договори на Европейския съюз. Добре, благодаря много за коментара. Това беше Аделина Марини, основател на сайта EU Insight. Към вас отново, господин Ковачев, защото това сякаш бяха камъни във вашата градина. Виктор Орбан, така критикувания от Европейската комисия и Европарламента, Виктор Орбан е от Европейската народна партия. Виктор Орбан е критикуван в продължение на целия минал мандат на Европейския парламент, отляво, от центъра, от зелените. Той е критикуван по най-различни теми, както вие казахте, свобода на медии, върховенство на закона, за съдебната реформа, за Централната банка Централната и така нататък. банка, за пенсионирането на върховни съдии. Но тук има един така двоен стандарт и бих казал, че
примерно при Обединението на Германия 1990 година, никой не критикува Обединена Германия, че не прие в съдилищата на Обединена Германия нито един съдия от ГДР. И никой не каза, че това е недемократично и къде са правата на тези горките съдии от ГДР. Сега, когато господин Орбан иска да пенсионира някой от комунистическите съдии няколко години по-рано, изведнъж той става трън в очите на център, ляво и на зелени. Аз, разбира се, взимам само този пример. Има и със сигурност има трески за дялане и със сигурност не е всичко идеално при Виктор Орбан, но трябва да се вижда цялата картина и миналото, което, за съжаление, в Източна Европа е малко по-различно от това, което е било в Западна Европа. От това и в България имаме доста проблеми все още. Добре, и тъй като вървим към края на предаването, нека да чуем коментара на Светослав Малинов за испанската кандидатура за еврокомисар Мигел Каньете и защо той е гласувал за него. Нека да го чуем, след което се връщаме отново в студиото за финален коментар. Да кажем няколко думи накрая и за испанския кандидат за комисар, за Каньете. Неговото изслушване и минаване също беше трудно. Да, там имаше силна политическа атака, имаше и атака за конфликт на интереси. Между другото, това е един от гледна точка на изслушванията неблагодарен ресор, защото той е формулиран така, климатични промени, свързани с, така да го кажем, той включва, най-добре да го преведем на български по същество, той включва енергетика и околна среда. Значи това е абсолютно невъзможно да се постигне консенсус, когато се изправиш пред хора, които искат енергийна ефективност и сигурност и хора, които искат намаляване на въглеродните емисии. Ти стартираш с тежко разделение. Просто едните няма да те подкрепят. Това е сигурно. И господин Каньете попадна в този капан. Не можа да се справи да намали недоверието към себе си от страна на зелените и част от левите. За сметка на това пък успя да спечели ЕНП и част от левите. И така успя да премине, макар и с много тежко гласуване. Гласуването беше примерно 80/40 в полза, но беше силно намалено. Имаше и някакъв конфликт на интереси, който останал в миналото. Занимавал се е с петролната индустрия, имал е акции, всичко сега е изчистено, той е продал своите акции, семейството му няма нищо общо, но това остава като съмнение. Възможно ли е човек, който имал много сериозен интерес в петролната индустрия, да се занимава с защита на околната среда на ниво Европейски съюз? Един резонен. Възможно ли? Отговора изглежда от страна на Брюксел, че това е възможно. Аз мисля, че е възможно, но съмненията си останаха от част от колегите. Аз мисля, че е възможно, още повече той мигновенно се оттеглял от всякакви връзки с тази индустрия и е продал дори дяловете си, вероятно с финансова вреда за себе си, само и само да се изчисти за тази нова длъжност. Но пак ви казвам, има си хора, които смятат, че дефинитивно човек, занимавал се с такова нещо, не трябва да участва на ниво Европейска комисия. Най-важното обаче, което ме накара да гласувам за господин Каньете, беше позицията му за Южен поток. Тя съвпада с тази на Реформаторския блок. Ако ще е нещо незаконно и неотговарящо на изискването на Европейския съюз, каза той, то не трябва да се състои, защото ще бъде оръжие на чужда външна политика. Мен това ми е достатъчно, за да подкрепя господин Каньете и да го подкрепям от тук нататък. Какво беше гласуването по политически групи за господин Каньете? ХДС и ПЕС, социалистите и християн-демократите го подкрепиха. Християн-демократите могат да твърдя в пълнота. Част от социал-демократите мисля, че се въздържаха, но това са данни, които могат да бъдат видени. Така или иначе той премина сравнително убедително. Не беше най-тежко неговото гласуване. Много ви благодаря за коментара, Светослав Малинов. Да кажа, може би най-важното. Да, слушаме. Кандидатурата на Кристалина Георгиева не беше гласувана, а беше гласувана с аплодисменти. Нямаше нужда от гласуване, а по мое мнение тя беше най-убедителна от всички кандидати, които аз имах възможност да наблюдавам. Това е много важно. Нашия кандидат не се подложи дори на гласуване. Нямаше нужда. От всички парламентарни групи дойде решението. Тя беше избрана с аплодисменти, което е изключително силен знак, имайки предвид
леко неприятния спомен от миналата комисия. Да, това е повече от радващо. Много, много благодаря. Коментар на евродепутата Светослав Малинов от Европейската народна партия, избран от листата на Реформаторския блок. Благодаря. На фона на всичките спорни кандидатури и препятствия, които трябваше да премине новия състав на Еврокомисията на Жан-Клод Юнкер и които все още не е преодолял, наистина кандидатурата на Кристалина Георгиева сякаш се откроява много. Даже четох, че я сравняват с нещо като изпълнителен директор на Европейската комисия, т.е. отговаря и за финансите, и за състава. Подходящо ли е това сравнение, господин Ковачев? Да, смятам, че е подходящо. Фактически господин Юнкер гласува на госпожа Георгиева двата най-важни ресора – парите и човешките ресурси. И те са навсякъде в реализирането на всяка една политика. Има и пари, и човешки ресурси. Така че в писмото на господин Юнкер до госпожа Георгиева е записано, че вие, госпожо Георгиева, ще ръководите работата на всички други комисари. Тя се явява един вид негова дясна ръка, от което може да бъдем само горди. Не само, че няма никакви проблеми при изслушването, но и отговорността, която ще поеме госпожа Георгиева в следващият мандат на комисията, е добре дошла и за България. Добре, и последен въпрос, защото наистина сме на края на предаването. При това изслушване, както всъщност и преди 5 години, Европарламента сякаш показа силата си, върна една кандидатура, на втора промени ресора със сигурност. Не се знае дали няма да има още промени в ресорите. Това показва колко е нужна институцията Европейски парламент като коректив на изпълнителната власт в Европа, на различните правителства, които не могат да си правят каквото искат и както искат, без да взимат под внимание вота на европейските граждани. През всичките тези години, през последните години, сякаш Европарламента се бореше да докаже своето място в Брюксел. Така е. И продължава да се бори, продължава да иска думата на гражданите да бъде чута. Тя с Европейския парламент, аз като федералист смятам, че трябва да се развива и по-нататъка с още по-сериозни компетенции, защото двете институции, Европейски парламент и Европейски съвет, са един вид, ако Европа е федерална държава, един вид долна и горна камера на парламента, където се взимат съвместно решенията. В горната камера на парламента са страните членки, или в Германия Бундесрат, провинциите на Германия, а в долната са национално избраните от гражданите парламентаристи. Сега всъщност ще има съвместно взимане на решенията, особено що се отнася за новия състав на Еврокомисията, само че с отложен старт, вместо в края на тази седмица, както беше планирано, началото на идната седмица ще бъдат тези разговори между институциите. Така ли е? Разговори ще има между институциите, да, а самия вод ще бъде на 22 октомври, първоначално планиран, дано се състои тогава, дано имат готовност и Словения, и съответните ресорни парламентарни комисии за изслушване. И най-вече господин Юнкер да намери баланса в наименованието на ресорите, така че да задоволи и желанията на Европейския парламент. Добре, благодаря ви много, че бяхте гост на предаването Брюксел 1. Това беше всичко в предаването за тази седмица. Ще се видим отново следващата събота, точно в 18 часа в предаването Брюксел 1. А преди това и в новините. Можете да видите предаванията ни и в сряда в 11 сутринта, както и онлайн на сайта на телевизия България On Air. Можете да ни пишете и на Фейсбук страницата ни. Довиждане, до следващия път.